Не, върни го. Ми не мога да го храна. Ти да можеш му държи ръцете. Аз правя видео. Той ще го сега в устата, бе. Добре, айде махни го. Ах, тигърчето ти нам даде. Хей, тата ти бе, какво прави, мама, снима ли те? И после ще гледа като Янче, като порасне. Ау, че вкусно пюренце, нали? Ау, браво на детето. Но баща ти е голям оператор, той е. Всичко иска да заснеме. Ей, момент. Как гледаш ти под ъгъл? Гледам си хитрец, мама. Не прави балончета. Не прави балончета, яш.